За религията? Религиозни предмети. Да. Как протича обучението? Всеки ден имате от часове? Всеки ден, освен днеска. Днеска е петък и петък е почивен ден. Почивен ден. Так само българи мюсюлмани ли учат или има и... Да, българи мюсюлмани. Турци няма? Турци... Няма, български жители са. Ти как реши да се запишеш на този курс? Понеже аз в нашото село, аз съм заместник имамин и работя в тази насока и реши да дойда да науча нещо повече за исляма, за нашата религия. И после като се върнеш, какво ще правиш? Смятам, че да работя в тази насока, да разпространявам нашата религия, защото нашата, тази исламската религия, тя обхваща всичко, въобще живота на човека и ние трябва да спазваме това нещо. Исляма ни учи на доброта и така нататък.